Artlist.io. Какво правиш днес тук? Ти си знаеш за тази идея, за това, което правим вече 11 години. Защо дойде днес с половинката си на това събитие? Ами, дойдох, защото знам, че това е един много добър старт, рестарт, както... Това е За нещо една хубаво или емоция. за нещо лошо? Това е просто една емоция, която ми е трудно да опиша. Дойдох да видя много позитивни хора, много енергия и това да даде един тласък на това, което правя. Окей, в крайна сметка, когато сме заедно и сме общо, можем да се справим по-лесно с предизвикателството. Така ли да разбирам? Ами да, работата в екип е много полезна, изграждате като човек. Какво ти предстои? Какво ми предстои? На Мария Колева, мимето. Ами на мен ми предстои тепърва да раста напред. Искаш ли го? Искам го, да. Заслужаваш ли го? Определено го заслужавам. Ще устоиш ли на трудностите? Да. Кога ще се откажеш? Не, няма да се откажа. Откажи се. Не, няма да се откажа. Защо бе, колко е просто човек се отказва от мишиците? Хората го правят ежедневно, за съжаление. Ами... Аз съм бил така, защото не съм имал средател, защото съм имал някой, с който да стане да се подкрепим, защото ми е липсвало примера. Аз вече един път се отказах и това да се откажеш е най-лесното. Трудно е да продължиш напред, обаче когато знаеш, че имаш кой да те подкрепя, пътя напред не е толкова труден. Съгласен съм. И виждаш как нещата се случват. Ако не знаеш на къде да вървиш, има кой да ти каже, ето там, виж, там е посоката, ние ще помогнем с камъните по пътя. Искаш ли да пожелаем на всички, които никога не са били на такова събитие, защо да бъдат на следващото такова? Какво да им кажем? Аз мога да кажа, че всеки, който не е бил, трябва да бъде тук. Трябва да дори да се качи на сцената това може би ще му помогне да повярва, че наистина може. Аз знам, че по първи път, когато се кача, няма да... Не знам. Пожелавам ти на следващото такова събитие ти да се качиш на сцената, защото имате резултати, които постигате и вървите във вашия успех. А за всеки, който се чуди дали да се включи в едно такова събитие, да дойде, да го преживее и да разбере защо сме толкова въодушевени. Защо тази среда е толкова важна за нас. Защото преди да дойдем, преди и аз да бъда на такова събитие за първи път, не знаех как това такова събитие ще ми бъде от полза. Така че, бъдете с нас в следващото събитие.